Изявете хора, както виждате, днес ще разказвам история от заглавието, може би. Това е една история за мен и един мой приятел, където бяхме на него от гости. Първо да разкажа защо това е първият клип на този канал. Аз съм първият админ на този канал, който се казва Виктор, а другият админ се казва Борис. По принцип, тук ще сме двама човека в този канал. Първо, защо се чудите, защо имаме 105 абоната? Имаме 105 абоната поради простата причина, че преди бяхме с други имена, имахме клипове. Първо бяхме Bobby Extreme BG, с това име събрахме към 100 абоната. След това и Crusher не издържа много дълго време, това име 105 абоната. И сега с тези 105 се прекръстихме на The Devils, забошахме от нулата. И това сигурно ще бъде първи клип за този канал. За това ново име, да е канал един и същи. Окей, да започнем с историята. Бях един път на мой приятел на гости. И така излизаме на терасата да погледнем. Просто да погледнем и гледаме, че има едни момчета. Ние поначало се закачахме с тях. Малко, нали, така. Те след това казаха, приеха шегата приятелски, казаха много добър, много добър базик, еди какво си, еди що си, не ни таковаха, ругаяха или някакви такива. По-късно, нали, ние се върнахме там в къщата и след това пак еди трябва да излезем на тераста, поради простата причина, че моят приятел има котки, трябва да я нахраним, там е храната. Ние излизаме и тия момчета са точно там и те ни гледат и започват да ни лексуват. Защо пак излизаме, какво искат, искате и затова ни заплашиха, че ни набият. Че някакви такива подобни и ние мина нали, ние се прибрахме, пак мина известно време. И един от тях преброи на кой етаж сме и коя точно врата и дойдоха. Звъняха постоянно на звънеца, нали? Даже на пуха вратата. След което минаха 30 минути, минаха 30 минути и те се махнаха най-накрая. След това ние, понеже се стъмняваше и трябваше да мой приятел да ходи от дядо му и баба му, понаде живе до към 3 блока разстояние и те бяха, не трябваше да ни забележат, че нали точно до сега ви обяснява за това нещо и той да се прибере при баба му, надява му да ме закара до нас, понеже аз живея леко далечко от моя приятел. И след това ние направихме една глупост и взехме два кухненски ножа, така да се каже. Скрихме ги за всеки случай и по-късно те не ни виждат и след това стигаме до Лидова. Единия ни вижда по-скоро и ни подгонва и след това обследва още един, т.е. двама. И ние влизаме в Лидова, защото нали си мислим, че те няма да ни направят нищо. Има много хора, разбира се, но грешах. Ударих един мой приятел в корема, на мен ми прасна един шамар и след това си тръгнаха, ние излезахме от Лидова. И единия пак ни подгони от тях. Ние бяхме и понеже вратата на моя приятел на блока на дяло на мама ме разпалена, ние влезнахме, но той също щеше да влезне. И ние се катерихме на етажите и стигнахме етажа на Алмо. След това дойде време да си тръгвам. Нали, понеже дядо му предложи, ако искам сам да си тръгвам, аз казах окей, защото не знам. Просто така. И нали, държах връзка, ако те са там, да кажа на моя приятел. И нали, и видях, че един от тях е там. След това казах на моя приятел и тръгвах към това, към апартамента на баба ми дядо, след което дядо му слиза и нали, съответно го пита какво си, защо така нова и общо дето се разнищи всичко.
След това, нали, дялото на Деян вече ме вече каза, че ще ме закара и още това стана. Тук, окей, мисля, че това за този епизод. Ако искате още истории, дали ще намеря други истории, защото трябва нещо ми се случи, за да направя. Ти защо иска да ми спадеш? Ако искате още истории, дайте палец нагоре. Ако не искате, но и хейтите канала ни, просто дайте палец надолу и не гледате клипа. Ако не искате истории, но похаресвате на канала ни, дайте на отравни, т.е. или подислайкайте, лайкайте, просто напишете в коментарите, че не искате. Ама се абонирайте, ако ви е интересно. Ще има още такива клипове на GTA 5, на FIFA 18, CSGO, Paladins и някои други странни игри, които ще бъдат само по един епизод. Това ще бъдат главните игри, на които ще правим поредици. И окей, това е. Мисля, да. Но така, колко пъти ще кажа мисля, колко пъти ще кажа това е. Айде, чао и до следващия път. Даже предлагайте в коментарите на следващия клип на какво да е. Окей, вече 2 минути от клипа минаха в разсъждение. Чао, това е. Какво искате за следващия клип? Абонирайте се, айде какво си. Айде, чао. Хора, ще чакам да стане точно 7 минути. 6, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 50.